Чакай да махам на човека. Той не вижда, той не вижда. Да. Що му махате постоянно? Махам на този човек. Защо? Не го познавам. Никой не го познава всъщност. Никой, само аз не го познавам. Много хора. Има доста хора. Има доста хора. Седим камерата. Ако видите нещо, За самолетите. Сезам плеер. Сезам плеер, ти го стой Сезам плеер. Дай да пресечем, защото те не ме кефт. Това е Сезам плеер, новия сезон, неоткрити звезди. Сега. Къде отиваш, ма? Ма не, тук е съдлет, ма. О, няма да ходя на центъра. Жалко.